Казват, че майка ми е била фантастична ездачка. Бъди смела, моя скъпа Фортуна. Загинала е, когато съм била бебе. О, не! Но има мигове, когато усещам нейния дух. Добре дошла в Мирадеро. Лело, виждала ли си изпълнение на мама? О, да, беше легендарна. Фортуна? Оля! Толкова приличаш на майка си. Сигурно си Лъки Прескот. Хубава рокля. О, и обувките. Толкова са сладки. О, конете могат това? Там всичко наред ли е? Има неукротим дух. Ти си с неукротим дух. Кротко момче. По-бързо! Добре, че е късметлийка. Това може би е ирония? Качай! Аз яздих кон. Тук го наричаме успя да не се пребиеш. Имаш късмет, че не се преби. Стой далеч от коня. Той не е виновен. Опитвам се да те предпазя. Само не бързай. Конете долавят чувствата ти. Сърцето ти копне за свобода. Моето също. Ще те нарека Спирит. Тази година Да ги оградим, момчета! Да върнем Спирит при семейството му. Но това е ужасна идея. Бройте и мен. станете легенда. Вярвам в теб. Имаш духа на майка си. Бъди смела, моя скъпа Фортуна. Вярвай ми. Лъки! Не издържам. Неукротимият Спирит. Ще върнем семейството ти със силата на хиляди маршмелоу. Скоро в кината.